сладка бебе. Мамо, ако и сега си обърнеш, просто... Представяш ли си да хванем този момент? Представяш ли си, мамо? Да хванем този момент, в който се обръщаш. Тук светлината е много гадна. Да? Да? Да, малко напред. Сами? Къде си, мамо ти? Ама къде си, мамо ти? Къде е моето писанче, сладко? Къде си, мамо ти? Ле. Бибончо. Сами? Аха. Това е моето дясно бътилот ли си? Знаеш какво ми излиза? Излиза ми стрелкичка. Насам да върта. Гугу. Гугу гага. Виж Гугу гага. Гугу гага. Гугу гага. Къде си, Гугу гага?